Почивна станция Релакс, разположена в Политана Стара планина, в центъра на един от най-старите балнеоложки курорти в България – Шипковски минерални бани. Напълно и изцяло обновена, със съвременен дизайн и модерно оборудване. Базата предлага отлични условия за почивка и възстановяване. На ваше разположение са обновени апартаменти, стаи с 2 и 3 легла, оборудвани с телевизор, хладилник, Wi-Fi и собствен санитарен възел. Външна рампа и модерен асансьор правят почивната станция подходяща за хора с увреждания, като улесняват тяхното придвижване. Ресторантът е стилен и с приятна обстановка. Разполага с 100 места и предлага отлична кухня. Това, което прави почивна станция Релакс предпочитано място за възстановяване, е новоизградения модерен балнеолечебен център с минерална вода. Тя е подходяща за лечение на опорно-двигателния апарат, заболявания на периферно-нервната система. Под наблюдение на лекар вие може да се подложите на лечебни и релаксиращи процедури. Центърът е оборудван с вана за хидро- и парален масаж, тангентур, цветотерапия, електротерапия. Има отделен кинезитерапевтичен сектор и масаж, а любителите на топлината могат да релаксират в сауна и парна баня. Отстъпки за групи и пълен пансион. За резервации 0886 100 106. Почивна станция Релакс в Шипковски минерални бани. Отлични условия за почивка и добро възстановяване.